В Общинския съвет имаме само 7 от 37 съветници и няма как пряко да влияем, дори и да има негативни практики, но не се отказваме от това да въздействаме по косвен начин, каза председателят на БСП Кюстендил Росен Димитров. Мисля, че е време все пак да кажем, че този град е и наш. Че не ни е безразлично, евентуално когато наблюдаваме някои негативни практики, и не ни е безразлично да виждаме как общинската администрация работи без прозрачност. И не на последно място е управлението на имотите в общината. В частност, на последните заседания има доста така гласувания, които са според мен в малко ущръб на общината, защото няма ясна визия за определени имоти на общината. Росен Димитров цитира доклад на Асоциация «Прозрачност без граници», според който Кюстендил е на последно място от областните градове по прозрачност на обществените поръчки. Ние сме първенци по затъмнение на отдаването на тези обществени поръчки, а точно в този раздел отдаване на обществени поръчки има едни такива индикатори, които са изследвали. За да бъде преодоляна позицията на Кюстендил като община на последно място по прозрачност, е необходима по-силна връзка между обществото и представителите му в местния парламент, смятат от БСП. Продължават срещите между общинските съветници и представителите на партията в малките населени места от общината. След всяка среща ще представяме данните и сигналите на Общинския съвет, кмета и Общинска администрация, уточни Общинския съветник Майя Шишкова. Тя коментира и някои от тревожните, но обективни факти в междинната оценка на Общинския план за развитие. Фактите, които всички виждаме в община Кюстендил, а именно драстично намаляване на населението. Това, което говорихме преди години, че град Кюстендил обезлюдява, вече е написано и обективен факт. Мога само да ви кажа следната информация за периода от 2011 година към 2016 година. Населението в община Кюстендил е намаляло с 5268 души, което е около 10% от общия брой на населението. Данните, които също са изнесени, е, че намалява броя на младите хора. Увеличава се безработицата. Вече говорим за трайна безработица и най-притеснителното е, че безработицата е основно при хората на възраст до 29 години. Според социалистите трябват реални действия и мерки, за да се задържат хората в Кюстендил. Общината трябва да се обърне към възможността за привличане на инвеститори и създаване на работни места. От БСП обърнаха внимание и на негативните тенденции, касаещи раждаемостта в общината и отпадането на деца от 1 до 8 клас от образователната система. Призоваваме всички жители на общината с общи усилия на нашите приемни, които са и по квартали, предварително оповестени чрез вас, да присъстват на срещите, да кажат конкретните си проблеми, които ние ще поставим на обсъждане и разрешаване пред Общинския съвет, защото това е начинът, по който да се преодолее и липсата на връзка между администрацията, говори за общинска, за държавна и населението на община Кюстендил. Обсъждат се мерки за създаване на инвестиционни зони, благоприятни места за инвестиции с необходимата инфраструктура. Ние се наемаме с това да сме проводник между жителите и администрацията, общинска и държавна, и да извадим Кюстендил от негативните класации, уточниха от БСП Кюстендил.